Говори Даяна Иванова, майката на Йоан. Жената, която месеци наред беше подложена на публични обвинения, публичен линч и атаки от бившия си съпруг Тихомир. Докато една версия на историята звучеше навсякъде, нейният глас почти не се чуваше. Днес Даяна застава пред камерата, за да разкаже през какво е преминала и каква е нейната истина. Жените, които участват в предаването от бащата към майката, казват, че когато детето е при бащата, той постоянно му казва: ето сега отиваш при лошата ти майка. Детето тръгва и когато идва при майка си, преди да я прегърне, той се обръща да види дали баща му го гледа. Кой обичаш ти? Мама. Колко я обичаш? Ама аз те обичам колкото цялото земно кълбо. Ама аз те обичам колкото цялото земно кълбо. Кой обичаш ти? Мама ти? Да, допуснах огромна грешка в живота ми. И тази грешка беше, че се доверих на Тихомир. От тогава живота ми се превърна в ад. Това е историята на една жена, която твърди, че години наред е живяла под психически турмоз, контрол и унижения. История за едно момиче, което се влюбва на 16 години. И за една майка, която днес казва, че най-голямата й болка е не публичният линч срещу нея, а съдбата на детето й. Бях много малка, а той ме караше да се чувствам специално. Говореше ми за семейство, за дом, за деца. Казваше, че съм жената, която е чакал цял живот. И аз му вярвах безусловно. После започна контролът. Ревност, забрани. Постоянно трябваше да доказвам къде съм, с кого съм и какво правя. Накараме да си изтрия социалните мрежи. По-късно двамата заминават за Испания. Там Даяна е принудена да живее 2 месеца в кабината на камиона на Тихомир, който всеки ден уж ще намери квартира. В Испания, по нейните думи, животът ти постепенно започва да се превръща в изолация. Живеех в кабината на камион. Това продължи около 2 месеца. Накрая аз не издържах и той нае квартира. След това започнах работа във фирмата му, без реално заплащане, без да ми се превежда месечно възнаграждение. Плащах с карта, като на него му идваше съобщение за всяко плащане. След това всяко нещо се отчиташе, защо е купено, колко струва. Оставях касовите бележки на масата в хола. Живеех с усещането, че всяко мое действие трябва да бъде одобрено. Следва бременност. После раждане с спешно секцио. Бях сама в болницата. Не можех да стана от леглото. Детето плачеше. Аз плачех до него също. Обадих му се по телефона, а той ми каза, че е трябвало да спи, защото работел. След това започнаха униженията. Ако детето плаче, аз съм виновна. Ако не е сготвено, аз съм виновна. Ако кача килограми, аз съм виновна. Ако отслабна вследствие на стреса, аз съм виновна. И тогава започнаха скандалите. Най-страшното беше, когато детето започна да се страхува. Когато започне скандал, той си хващаше ушите с ръчички
и започваше да обикаля в кръг. Тогава осъзнах, че ако аз остана, детето ми няма да расте в здравословна среда. Жената твърди, че след време поведението на бащата става все по-непредвидимо. Имаше алкохол, лекарства, крясъци, психически сривове. И имаше нощи, в които детето пищеше от ужас, докато аз се опитвах да държа всичко цяло. След разделата, конфликтът излиза извън дома и се превръща в публична война. Започнаха видеа, публикации, внушения, унижения. Най-страшно беше, когато той започна да използва детето ни. Искам да кажа нещо много ясно. Обвиненията в инцест са лъжа. Категорично оборени чрез експертизи и проверки. Правено ми е обследване на тялото и е доказано, че това не съм аз. Тихомир е напълно наясно и въпреки това не спря публичното унижение. Аз бях разкъсана като майка и жена. Според думите й, детето е било въвличано в публични скандали по недопустим начин. Детето беше показвано публично, разпитвано от психолог в кола. Това е недопустимо. Това е травма. Никой няма право да използва детето ми като инструмент. Никой няма право да превръща едно малко дете в инструмент за манипулация. Жената твърди още, че към днешна дата никой извън бащата не знае къде точно се намира детето. Йоан не посещаваше предучилищна подготовка. Никой не знае къде живее, как живее, в каква среда е. А идва момента, в който той може да не започне в първи клас. Синът ми изчезна от света. Аз не знам дали детето ми е спокойно, дали е щастливо, дали някой вече го учи да чете, да пише. Жената казва, че най-голямата й болка е не омразата към нея, а това, че детето расте в атмосфера на страх, конфликт и публично унижение. Това, че неговият живот е подчинен на омразата на бащата към майката и реално 6-годишното момче от години е използвано като оръжие в ръцете на бащата.